Здравейте всички! Сега ще ви покажа един апартамент, който се намира в град Плевен. Кварталът Тамара Денчева. Апартаментът е 75 квадратни метра, разполага с 2 спални, хол и малка кухня с допълнителна тераса. Това е хола, който също си има тераса, която изобщо не е малка. Това изложение е източно. Апартамента, както казах вече, е 75 квадратни метра, входно антре. Едната спалня е в дясно. Отоплението е на климатици. Също така има газ и възможност за прекарване на ТЕЦ. Това е втората спалня, доста слънчев апартамента. През по-голямата част от деня. Сградата е санирана. Етажът е първи. Висок. Това е кухнята, която също така може да си разширите. Има тераса към нея. Дограмите са сменени, когато е санирана сградата и са в доста добро качество. Банята и тоалетната имат нужда от ремонт, както забелязвате, но са потенциални, защото са отделни. Това е апартамента. Ако имате интерес, цената е много прилична. Може да свържете с нас на телефоните, които ще намерите по-горе.